Човешкият мозък. Днес в Доза знание ще ви кажем как човешкият мозък може да захрани малка крушка. Човешкият мозък е невероятно мощен орган. Той съдържа около 86 милиарда нервни клетки, наречени неврони, които непрекъснато си обменят сигнали. Всъщност мозъкът работи на електричество. Тези електрически сигнали, генерирани от невроните, създават около 20 вата енергия, достатъчно за да захрани малка крушка. Но как се произвежда тази енергия? Всеки път, когато мислим, учим или реагираме, милиарди неврони обменят информация чрез малки електрически импулси. Тази дейност не спира, дори докато спим, мозъкът продължава да е активен. Мозъкът използва 20% от общата енергия на тялото ни, въпреки че заема само 2% от теглото. Това го прави една от най-енергоемките системи в природата. Следващия път, когато включите лампа, помислете, вашият мозък върши същото, само че за вашето тяло.